Здравейте, приятели и мои любими членове! Искам да ви споделя една тънкост, която липсва в учебниците. Обикновено между две пъпки на прасковата има една листна пъпка. От тези цветните ще порастат и ще се образуват плодове на прасковата, а от листната ще тръгне едно филищче. Когато растежа е слаб и нямаме достатъчно дълги клончета, то ние трябва да оставим такова късо клонче, но като режем винаги трябва да има на върха да завършва с листна пъпка. Ако тази листна пъпка я няма тук, то това клонче надолу ще изсъхне и плода ще окапе. Това е тънкостта. Ето и тук. Например, искаме да режем. Къде ще отрежем? Където се вижда, че има хубава листна пъпка, отдолу две плодни. Бъдете здрави, режете смело и разумно, станете членове на моя канал.